Какво ста хора? Аз съм Крис БГ. Днеска снимам клип на Surreal. Искам да ви покажа, че най-после станах 8 арена. Имам и... Аз 7. Аз това нали го казах, бе? Тук е. Ого, пари. 3000. Да, аз нали го казах. И да, имам нови карти. Тази и тази. Са нови карти. Тази я спечелихме вчера, тази днеска и тази днеска. И още една. Не още други. Да, за сега никой не ми е донейтнал голема. Чакам си донейта. Тия много искам да ги спечеля. Аз съм убеден след следващото отваряне на честа, или те ще ми се паднат, или тия са епик. Или някаква легендарка. Много не искам тия тете мушкетарки. Сега всичко ми е на първи лева тия двете. Мега слаби са ми. Сега, ако Радослав... Чай. Той, който би преди... И оно е сега. И сега се викам за него. Ма той е бил 7 арена, бе. И е свалил. Слабък. И кой изпълня тази легендарка? Биха го. Ще дам да се бием. Хайде, бе. Ще си видя дека. Хайде, бе, преми. Да, не казвам какво прави там. Не искате да знаете. Айде, преми. Ами, това да се биеме. Чакам те. Само малко ще го почакаме. Да се натърти. Ти там. Кажи когато си готов. Сега го видя това пак. Се загуби отново. Добре, хора. Този тук-що загуби. И сега отново ще загуби. Той е мега голям, моят приятел. А мен ме бие. Аз чух мога на такова. Въпреки това то ще бие. Аз съм за него. Няма да съм за него, защото той е много слаб. Мега. Кой ще използва тази легендарка? Никой не използва тази легендарка. Хора. Напишете в коментарите дали използвате тази легендарка. Мале, тия... После... Какво ли използва? След той използва уния там трите мушкетарки и са му втори левел. Аз казах трите. Добре, хора, напишете в коментарите дали казах 3 или 4. Добре. Да, той ще нареди мега силния дек, хора. Какво? Аре, бе.
Easy, Freezy, Speedy. Използваш ли скелетен армия? Фак. С Богом. Обещавам на живота да се наслаждавам. Как беше една песен? Фак! Добре, все пак убих нещо. Което му е на малко. Роял Каен. Той сега си е сложил всички легендарки хора. И всички епици. Ето видяхте. Епикс. Всички епици и всички легендарки. Аз ви казах и легендарките всичките си ги е сложил. Всичко си е сложил. Всичко най-силно. Аз съм сложил всичко най-слабо да ти дам преднина. Следващия рунд няма преднина, фак. Ай, поемам го. Мега миньона идва на помощ. Добре. Айде, айде. О май гад. О май гад. Добре. Какво ти пусна на тоя? Какво ти пусна? Фак. Пусна там, моля. Пусна това. Ай, фак. Ай, поемам гъза. Пойзън. Не направи. Ще не направи. Не ми забравя армията. Добре, хора. Сега ако го бия. Това ще бъде Екшън. Ола те. Аре, бе. Добре. Бих. О, да. Два мега миньона. О. Добре. Ай с такива карти. Само слаби. Не, аре само слаби. Не ме е страх. Или съм ми създал. Ай. Ай, поемай в гърба. С барбаряне. Поемай в газа. Поемай в газа. Том. Мале как да излезна. А? Мисля. Добре, сега вижте са. Аз съм убеден пак сега набързо ще сложила една легендарка. Убеден съм. Вземаме друг път. И сега се полигавя. Накосвам. Да ти удара след тича. Окей. Аре, не бе, исках да видя кой ще победа.
Сега ги убива, искам да видя кой ще победи. What? Уилъра ли ще победи? Уилъра дори не му гледай меч. Добре, бе, остави само една кола да ти щупа, ама дай ме. Аз би имал, ама ми дай да ти щупа едната кола. Дай, моля ти се. Моля ти се, дай. Едната кола. Ама ей да не взимаш. Сега изчакай да ти щупа другата кола и ти да ми щупиш моята. В средата. Не. Аре, бе, колата ти е на пъй, фук. Умираш. Колата ти умира. Мега милиона. Фък. Аре, бе. Бре, бе, дай ми малко шанс, бе. Това не е честно. Ти не ми даде никакъв шанс. Нищо не ще ми дал. Кралят ти беше на мега много. Как си го щупа? Добре, ай само с слаби карти. Не, ай са само епик карти. Добре. Може и един такова. И един от уния жълтите. Как бяхме? Какво? Епик. Не била. Кога? Е била епик. Аре, аз не съм готов па. Аре да си сложа реча. Ай си сложа... Не, секундото. Не дал. Я го сложа. Добре, фак. Чакай скелета на армията. И готово, ай. Да, ти легендарка ли си взе? Коя е тя? Кажи ми, и аз ти кажа моята. Валкари. Бам. И бам. Сил. Епекта умира. Епекта не е епика. Не е епик. Ама какво? Не е без такива. Не е честен. Хора, не е честен. Няма. Еми, добре, в следващата игра и аз си сложа. Ще има. Да, бе. Тъпата пека. Я съм се сложил. Май. Вау, много оригинално. Бе, тъпа пека. Епектът ти умря. Рип. Добре, хора, напишете в коментарите дали той мами. И добре, хора, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипа. Това аз бях Крис БГ. Чао!